господин Председателстващ. Уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин Министър! По много от въпросите, които Ви зададохме, се измъкнахте много плавно и тактично, но аз искам да споделя няколко важни момента. Имам усещането, че всичко, което се прави, не е планирано и е с хаотично настроение. Защо го казвам? Да, правят се инвестиции, правят се магистрали, всичко това е много добре, но какво е планирано? Аз Ви задавах въпрос, Вие конкретно не ми отговорихте. Колко се плануват от тук нататък на година от републиканската инфраструктура да бъдат рехабилитирани и реконструирани? Имайки в предвид, че републиканската пътна инфраструктура е около 20 000 км, както споменахме, и 7, а Вие дори казахте и 8 000 км са в лошо състояние, ако речеме по наредби и по изисквания от 8 до 12 години, или ако вземе средно на 10 години рехабилитация, или 10% от тези 20 000 републиканска пътна мрежа, ако се реставрират, това означава, че на година минимум трябва да бъдат заложени 2000 км пътна инфраструктура за рехабилитация. Мисля, че в това и Вие сте убеден. Дори за това, което закъсняваме в момента и не се направи, не Вие казахте, не 1000, а дори 600 тази година реставрираме, това означава, че за да планираме бъдещите ремонтни дейности от следващата година или с новия бюджет, означава, че поне за следващите 5 години трябва да рехабилитираме около 3000 км годишно, за да не стане след 10 години не на 50%, а на 20% да останат само добрите пътища и вместо една трета от пътищата, които са взе, да се окаже, че сме останали с по-малко 20% рехабилитирана пътна мрежа. Защото всяка година, знаете, тя ерозира според изискванията и на стандартите. Уважаеми господин Министър, много е важно не само да се планират и републиканските пътни мрежи като рехабилитация. Важното в синхрон, заедно с общинските кметове чрез Националното сдружение на общините, да се рехабилитират и общинската пътна инфраструктура. Защо го казвам? Защото ако общинската пътна инфраструктура не е рехабилитирана, как ще имаме достъп до тези магистрали, които в момента ги изграждаме? По този начин икономиката на тези общини просто спира. Няма как без общинска третокласна мрежа, четвъртокласна пътна мрежа да имаме достъп до тези инфраструктурни големи проекти, за които днес говорим и каквато е темата, да има достъп и тези общини да продължат да страдат. Искам наистина да се вслушате в тези съвети, които ви дават експертите. Експертите на Движението за права и свободи са подготвили и сме подготвили така данни, които каза в бъдеще, мога да ви ги предоставя и да видите, че не говорим празни приказки в момента. За това, което казахте, че 50 милиона лева от до година ще бъдат отделени за общинска пътна инфраструктура, това разбира се, че е крайно недостатъчно, но ако не знам тези пари дали са извън тези, за които говорихме и за ВиК сектора, където трябва да бъдат инвестирани и този фонд, който трябваше да бъде създаден още в началото на годината, а Вие не го създадохте и се надяваме това да стане факт поне това лято, за да могат от началото на 2019 година да започнат инвестициите точно в подземната инфраструктура, за да имаме възможността тези 50 милиона за надземна инфраструктура да бъдат инвестирани. Знаете, че докато не се сменят водопроводните тръби, ние не можем да заложим средства и за асфалтиране на тези общински пътища. Уважаем господин Министър, за тол системата на няколко пъти споменахте,
Да, и потвърдихте, че в тръжната процедура са заложени изграждане на 80% от републиканската пътна мрежа или тази система да е вкарана в 80% в тази система. Вие направихте ли точни разчети колко от транзитно преминаващите, защото нали навсякъде имаме такива камери, които броячи изброяват. Да. Вече сте извън времето, моля ви, ориентирайте се. Само секунда я завършвам. Ще изчакам, разбира се. Направихте ли изчисления, колко от транзитно преминаващите тежкотоварни автомобили и какви средства ще имаме от тях като доходи в републиканския бюджет и колко ще бръкнем в джоба на българският потребител? Защото минавайки по републиканската инфраструктура, тези тежкотоварни машини, автобуси, камиони, тези, които дават услуги за бита, разбира се, ще увеличат цената и на потребителите, които ще ползват тези необходими от ежедневието битови нужди. Колко пари гражданина ще плати след изграждането на тази тол система и от тези 1 милиард приходи, какво е процентното съотношение на данъкоплатеца, които ще платят при повишение на цените и колко на тези, които ползват самата инфраструктура като транзитно преминаващи. Благодаря. Разбрахме, благодаря ви и аз, че приключихте своевременно.